Тестваме Вайро рецепти. За да не ги тествате вие. Yogurt, flour, oil, batter, blueberries, and swirl. Blueberry loaf cake. Искаш да правим кек с боровинки? Да, Да действаме! да действаме. Дали става или не става? Да викнем ли мама да пробвайте? Да. Едвай, мамо, имаме изненада за тебе. Мирише вкусно! Изглежда добре. Това е за тебе. Заповядай. Чакай, виж. Доста интересно. Вау! С любимия плод на Алек. Да. Тестваме. Много добре. Това, което е боровинка, е много яко. Да. От 1 до 10 колко? 150. Браво. Аз лично смятам, че е 9. Да, я Препоръчвам. Това любимия ми плод. В коментарите може да откриете и рецептата.